Лъчевата терапия е наистина важно оръжие в нашия арсенал, наред с методи като хирургия, химиотерапия и имунотерапия. Използвайки високопрецизни лъчи радиация, можем да планираме лечение, което да достави доза, унищожаваща тумора, като същевременно се избягва излишно облъчване на нормалните здрави тъкани. Използваме изследвания като клинични изпитвания, за да оптимизираме начина, по който прилагаме лечението, като например променяме общата дадена доза или времевата рамка, в която се прилага. Например, предишни изследвания са намалили продължителността на приложението на лъчевата терапия на простата от 7 на 2 седмици, а нови изследвания проучват възможността за по-нататъчно намаляване до, може би, само 1 или 2 лечения. Други изследвания могат да се фокусират върху подобряване на качеството на живот на пациентите, подложени на лъчева терапия, или върху използването на лечението заедно с други методи за увеличаване на ефективността му. Събраните данни за тези проучвания може да означават, че от пациентите се изисква да извършат определени допълнителни дейности, например попълване на въпросници или кръвни изследвания, като всичко това предоставя жизнено важни данни за отговора на изследователския въпрос. Както винаги, за успеха на тези проучвания е от решаващо значение да наберем колкото се може повече участници, които са готови да се включат. Затова, ако имате интерес да участвате в изследване, моля попитайте вашия медицински специалист дали има налични проучвания за вашето състояние. Моля, бъдете спокойни, че ако обстоятелствата се променят, можете да се оттеглите от изследването по всяко време. Като цяло, клиничните изпитвания и проучвания, провеждани в цялата страна в областта на лъчетерапията, имат за цел да подобрят поносимостта на лечението и резултатите при рак както за вас, така и за други хора в бъдеще. Благодарим ви, че ги подкрепяте.